номер 2 на своята лодка е Николай Пухалов. Нашата надежда за трети медал на това световно първенство. Едноместно кану 1000 метра. Ето го Николай Пухалов. За него това ще бъде третия финал. Интересно е, че между 9-тимата финалисти, 4 бяха финалисти и на 500 метра. Заеха съответно второ, трето, пето и седмо място, като втори и трети са Цереския от ГДР и Пухалов. Двама са финалисти в двуместния каяк на 500 метра. Ето го Клементия в пети коридор, до него Цереския в шести. И трима ще стартират за пръв път със свежи сили. Между тях и един от големите фаворити Иван Клементиев, световният олимпийски шампион от Съветския съюз. На 500 метра Михаил Сливински спечели световната титла тук. Сега да видим какво ще стори Клементиев при формата, в която се намират съветските отбори тук. Имам предвид мъжките. Би трябвало да се очаква голяма борба. За нас голямата въпросителна е какво е състоянието на Пухалов. Около 4 часа и половина, 5 часа са минали от финала на 4-местното кану на обяд. Днес възстановен ли е той напълно? Как се чувства? Шансовете за завоюване на по-ценен благороден медал са значително по-големи. Както самият Николай Пухалов каза, той се чувства много добре, много по-спокоен е по самото трасе. Фактор за неговото трето място е предимно психическото напрежение, което е било в сутрешния ден. Междувременно води Пухалов, да? Забавянето на самия старт и нелепото изместване на ръката от греблото по време на състезателното разстояние. Пухалов все още води, увеличава темпото Клементиев и изостанал е Цереския до момента. Да, в момента Пухалов се движи с едно много спокойно темпо. Не му остава нищо друго, освен да затвърди тази позиция и в последните метри да атакува финала. Неприятното е, че има още доста метри, само 250 са изминати. Зад Пухалов в първи коридор е Зала от Унгария, бронзовият медалист на двуместното кану. Ето го Клементия в ляво, Кондрат от Румъния до него. Това е Паскал Силвос от Франция. Атакува Пухалов. Много добре също до този момент, но силна атака сега на унгареца в първи коридор. Специфичното на 1000-метровата дистанция е тук, че темпото е значително малко по-ниско от на 500 метра, но за сметка на това той много често варира от атаките между самите състезатели. Това се дължи предимно на по-честите атаки за отстояване на позицията или за нейното запазване. На 500 метра Пухалов според мен бе на 4-то място. Естествено, за състоянието на Пухалов голяма роля е изиграл и дългогодишният магиосник на националния отбор по кану каяк доктор Благой Костов. Церески е с Пухалов наравно. За третото място е борбата. Според мен той не трябва повече да дава шансови за увеличаване на дистанцията между него и преди него състезатели. Трябва да задържи това разстояние. Ето в момента тръгва за атака за финала. Ето го Пухалов. Унгарецът Зала много силно гребе. Георги Зала. Остават още около 120-30 метра до финала. Силна атака на румънския гребец. Тръгва Клементия, тръгва Церески. Румънец също така Пухалов и застава пети до този момент. Каква драма ще изживеем? Ето го Клементиев и Церески. Победа за Клементиев.
Втори до тук е Зала. Пето място за Бухалов. Победа за Клементиев. На второ място Зала. Трети Тереска. Пети Бухалов. Жалко не му достигнаха силите. Тръгна много силно. Още веднъж повторението. Шампион Клементиев. За второ и трето място Зала, може би втори, трети Церески, четвърти Кондрат, пето място за Николай Бухалов. След двата бронзови медала вече в третия си старт не е между медалистите. Ето го нашия Николай Бухалов. Независимо от всичко, трябва много високо да оценим до сегашните му изяви. Той направи един жест към своите колеги от четвърката кану. Можеше спокойно да се откаже от тях, за да съсредоточи усилията си само на едноместните дистанции, но тъй като бяха гребали цял сезон, реши до последно с риск да влоши своите резултати и в четирите дисциплини, все пак да бъде честен и коректен към колегите си, които са полагали цяла година неимоверен неистов труд.